Здравейте и добре дошли в новото видео. Много се радвам, че пак сме заедно. Много се радвам, че пак се пускате мое видео. Искам още в началото на клипа, тъй като не знам колко хора ще останат до края, да ви благодаря за прекрасните коментари. Наистина много го оценявам това. Отговарям ви на абсолютно всички и в Инстаграм. В Инстаграм ми пишат доста повече хора, отколкото тук в YouTube. Но са все хора от вас, все хора, които ме гледате. И супер много ви благодаря наистина. Алексей е с нова прическа. После ще ви покажа първата му прическа. Но е и с сополи. Няма температура, нищо друго му няма, освен сополи. От киха. Не му е запушен носа, но изкарва доста секрет. Пък то така се почва с запушването на носа. Предния път 2 дена имаше сополи, на следващия ден беше с температура. Много се надявам да нямаме този път този проблем. Почнах веднага да му давам лекарства за имунитет. Почнах веднага да му слагам капки в носа, да спират секрета и се надявам да стопираме това, което е започнало. Аз вече знам кой го е заразил и много се изнервих и повече покрай деца с сополи. То няма как да го защита съвсем, но ми се иска поне това, което зависи от мен. Примерно да сме на площадката, да отидем на друга площадка, където децата не са сополиви. И общо взето, да, така. Колкото мога, просто да избягвам. Знам, че няма как на 100%. Все пак в момента е сезон на вирусите, всички са болни. Навсякъде може да се зарази, не само на площадката, но вчера видях едно момченце с сополи, кихна точно до Алексей и аз не се усетих да го преместа или просто да отидем на друга площадка, но както и да е, надявам се, както казах, това нещо да го стопираме, каквото и да е то. И така, сега отиваме да вземем кухнята на Алексей. Ще се видим с кръстницата му. Сега се казва Жанет, между другото, никога не съм ви казвала май как се казва. Ще я наричам Жанет, защото ми е много странно да казвам постоянно кръстницата. Та Жанет, ще се видим с Жанет. Ще пием някъде кафе, някъде където има площадка, за да може Алексей да си играе, ние да си говорим спокойно, защото той няма да стои сам в количката. Ето го пак идва Сополана. Добре, явно ще му видите сега прическата. Та-да-да-дам! С нова прическа ли си, мамо? Вече си голям мъж. Дай да забършим. Не с чорапа. Дай да забършим Сопола. Ние сме готови. Ето го аутфитчето. Тия бутуши вече са супер актуални. Отново. 2012 бяха, сега също са. Поръчах на Алексей, между другото, същите бутуши от H&M и много ми харесва как изглеждаха абсолютно същия цвят и ще сме много яки. Ето го и Алексей, чакайте да ви покажа. Супер недоволен, че е с шапка. Изключително недоволен. Нали, мама? Ние се прибрахме. Забравих да ви кажа една много вълнуваща новина, така да го кажа. За мен взех си най-после в ръцете ми нямам търпение Алексей да легне да спи, казвам ви, ще я прочита цялата. Толкова много я исках тази книга и най-накрая си я взех, навсякъде беше изчерпана и честно казано аз нямах идея, че той има книга, докато не почина. Сега разбрах. Книгата е уникална, аз проверих, така поразлистих я, видях снимки, има на семейството му. Аз мисля, че той е единствено дете, но не е. Има мисля, че с гаджетата му, има с Фиби. Ето е Фиби. Бяхме до Юск. Взехме, искаше ми се да взема килими тук за хола. И взех ето тези две килимчета.
Алексей много ги хареса, между другото. Веднага си легна на тях. Да, нали няма да махам пъзелите. Ще си останат. Между другото ги взеха много хубава цена. 30 лева единия. Като размерите са 100 на 120. В главата си имах друга представа, че са по-големи, но не са. Добре, че взех два, но ми се иска да взема още два. Честно казано, за да видя дали евентуално ще махна пъзели. Всички са с сополи общо взето. Гледам ги на улиците, кашлят, брихат, пухат, не знам си какво. И... Оле, забравих да купя одеяло. Исках едно коледно одеяло да купя, ама нищо, утре ще отида да взема. Какво друго? Да, ще се залавям аз да си чета книгата, докато Алексей си играе, ако успея. Ако не, като си легне, ще я прочета. Много ми се искаше да успея да я прочета набързо и жените иска да я прочете, така че ще я дам веднага, щом я приключа. Но според мен ще я приключа за... ако имам време, за една седмица. Ако чета по 2 часа на ден. Добро утро! Вече е някъде около 10:30. След малко отиваме да вземем кухнята на Алексей. Както виждате, носа му е червен. Всъщност на камера толкова не се вижда. Носа му е червен. Тия сополи не спират. Тък му направя... Абе, мамо. Тък му направя... Всъщност не знам как се казва. С една помпичка му вкарвам физиологичен разтвор от едната ноздра и всичко излиза от другата и после обратното. Сега ще да купа специално назален душ, купа още физиологичен разтвор. Това е най-неприятното нещо, изобщо не го харесвам, много му се дразни. Но обаче това е положението, няма как буквално след като го направя това нещо, без да му дърпам след това сополи и така нататък, като буквално всичко излиза, му се отпушва носа, обаче му се отпушва за около час и после пак трябва това нещо да го правя, което е супер неприятно за него и ми е много жал. Ела тук бързо тук. Ела тук бързо тук. Ела сядай. Извиках си такси и сега го чакам. 2 коли ми отказаха. Логично, когато кофти времето, няма коли. Много съм взел, защото си сложих от тези бутушите. Ето тези, които не са за дъжд. Определено не са за дъжд, но ще гледа да не настъпвам някоя локва. Принципно викам таксито винаги, съжалявам за вятъра, винаги на блока на кръстниците на Алексей, на Тенчо и на жени, защото нашия влог не го откриват. И само да кажа, че умирам от студ. Адски студено е. Мислех си да отскоча до някой друг магазин преди да се прибера, но това няма да се случи. Държа камерата малко по-накриво, защото тук има да не се вижда човека все пак. Мислих да се разходя до някой магазин, обаче брат ми е извикал Стоян да помогне за апартамента на баба. Трябва да се изхвърлят някои мебели, тъй като го подготвяме да го даваме под наем. И трябва да се изхвърлят някои стари мебели, които ще бъдат заменени. И това няма да успея, така че най-много мога да отида до един магазин и после веднага трябва да се прибера, за да може да Стоян да отиде бързо до това, да свърши работа по-бързо и да се прибере по-бързо съответно. Аз отдавна свърших с маникюра и сме при батко да чистим апартамента и Стоян изхвърля нещата през прозореца. Ще ви покажа. Не се е разгубил. Работа за мързеливи. Ух, мали ще го падна тук. Хубаво, че няма някоя котка отдолу. Като го хвърли, реално се разглоби, беше цяло. И той като го хвърли... Да, мама, баща ти глупости прави.
Не мога. Мале колко светло изглежда на камерата, всъщност е адски тъмно между другото. Какво да светна? Ето как се е разкупил. Виж колко първо се разгуби. Защото тежеше браво обаче. Има ли още много? Ами не, ама това беше най-тежкото. Още други неща за изхвърляне от тук има ли? Че и чах ли през прозореца? Да. Реално има много нови мебели, които са сложени в коридора и няма как по-широките предмети, които са от спалнята, да минат през коридора. Няма как по друг начин да се изнесат, освен да ги хвърлим през терасата, през прозореца. Вкъщи имаме един огромен кашон с снимки, които има и хора на тях, които не познавам, но има и такива, които си познавам, които съм си и аз на тях, и дядо, и баба, тъй като на това мястото, където ни е блока, реално е имало къща и има снимки на самата къща, имали са каруца, имали са, прадядо ми е имал кон, кокошки, прасета, въобще всичко са гледали, се едно на село, само че в града, в Пловдив, до центъра. И... Готови ли сме? Супер. Загаси всичко и затвори вратата, не ще отвори. Няма. И сега, когато се чух с барат ми, ми каза, че имало някакви снимки още, които ако искам да взема, чакайте да седя до лампата. И като ги разгледах, искам да ви кажа, това са снимки, които аз може би съм виждала, но съм ги виждала, когато съм била по-малка и преди много време и не ги помня. И ми е супер интересно, защото албумите са толкова дебели, хора. 2 огромни турби с снимки, които съм аз на тях, с втория ми баща, с майка ми, когато е била млада. Сега, мами, тръгваме, тати си ми ръцете. И искам да ви кажа, че Алексей е пълно моя копия. Когато мама ми го казва, той прилича изцяло на теб. Той е 1 към 1. Майка ми всеки път го казва, когато гледам Алексей, все едно виждам теб. И аз се не вярвах. Викам, айде па сега чак толкова да прилича на мене. Казвам ви, ще ви покажа някои от снимките. Буквално сме 1 към 1 и аз все едно гледам Алексей, даже му показвам снимки и му викам, Алекс, че това си ти през 2000-та година, примерно, или през 98-та, или през 99-та и той супер много се смей. Но сме просто 1 към 1. Сега се прибираме. Ще минем през билата само да взема мляко на Алексей, че забравих, имам само за 1 доза, което няма да стигне със сигурност. Ще напазарувам най-вероятно нещо за вечеря. Веднага се прибираме и почвам да си разглеждам снимките. Много ми е интересно. Нямам търпение да ги видя. Всъщност, когато бяхме малки, аз и батко много се дразнихме на баба, защото специално си беше купила фотоапарат, чисто нов, за онова време. Никон, не мисля, че беше, не знам. Само и само, за да може да наснима. И имаме страшно много снимки. Аз не познавам други хора, които да имат толкова много снимки. Буквално имаме страшно много снимки. Сигурно са, ако трябва да ви ги казвам в килограми, са някъде около 7-8 килограма снимки, да не и повече. Тъй като предполагам, че много са и изгубени във времето, всъщност не знам. Макар че баба пазеше всичко. Когато разчиствахме апартамента, намерихме, тъй като дядо ми имаше сервис, негов си бизнес, намерихме моторно масло 78 година. Така че смятайте в този голям апартамент колко неща реално могат да се съберат. Толкова много и се дразних, че постоянно наснима, а в един момент сега това е единственото нещо, което ми е останало от тях и съм супер благодарна реално, че са снимали, че ги имаме тези спомени, за да си ги гледаме. Наистина. Просто трябва да оценяваме малките неща, защото сега ги виждаме единствено на снимки. Ако не беше тя постоянно да върви след мен с фотоапарата, нямаше да знам как съм изглеждала като малка, какви неща съм правила и така нататък.
Здравейте, здравейте! Добър ден, вече 11 часа и нещо. Отивам да оставя малкия при мама и 11:30 Стоян ще ме вземе да ме кара на хипнотерапия. Сега ще ви покажа някои от снимките, които вчера гледах. После мога да ви покажа още и да ви разкажа някоя история зад някоя снимка. Ако успея да се сетя, тъй като на някои снимки съм доста малка. Но единственото нещо, което помня много ясно, е как всяка вечер, като си лягах като малка, ме беше много страх, че баба и дядо и че мама ще умрат и няма да има кой да ме гледа. Това ми беше един от големите страхове. Не знам защо всяко дете ли ги има тези страхове, нямам никаква идея, но това си го спомням твърде ясно и беше много, много гадно вечер в главата на едно малко дете точно тези неща да му минават преди да заспи и да сънува кошмари. Показвам ви част от снимките, които си снимах до вечера. Както казах, ще пробвам да ви покажа още някои. Алексей е тотално мое копие в момента. Вече е подстриган всъщност и съответно не е точно... кадриците доста така подпомагат, за да си приличаме, но чертите са си мои. Това го виждам. Любимата ми снимка не съм я снимала, ще ви я покажа. Там сме с втория ми баща, който аз реално наричах тате, тъй като той ме отгледа. Отгледа силно казано, защото нашите са разведени откакто съм била съвсем бебе. Решението за развода мисля, че излизат когато аз съм на годинка и нещо, не знам. И малко по-късно, може би година по-късно, майка ми се хваща с този човек, който аз наричам свой баща. Ще скрия лицето му, все пак той има друго семейство, аз му имам Фейсбука, виждам, че има дете и не искам да създавам проблеми. И просто не съм получила неговото позволение да кача тази снимка, така или иначе. Но имам една снимка с бутилка, където съм може би на една годинка и баща ми има пръст в тази снимка, така че определено не ми е от любимите, но ще ви я покажа и нея. Сега отивам да оставя малкия и чакам Стоян. Аз успях да пия кафе, слава богу. Алексей е станал доста по-спокоен. Не го вярвах. Ето го, малкото бебе. Не съм ви го показвала днес. Доста по-спокоен е станал, което ми харесва, тъй като преди нямах възможност да пия никакво кафе по никое време на деня, докато той е в количката и просто седи и си гледа. А в момента успява. И успяваме да се справим, да изпуша 2-3 цигари и да си изпия кафето, което е супер. Аз съм при психотерапевта ми. Сега трябва да изчакам малко, защото подранихме. Аз по принцип винаги закъснявам, когато Стоян ме кара някъде, но сега в случая не. Приключихме с хипнотерапията, направихме регресия, направихме хипнотерапия, видяхме бъдещето. Бъдещето ми е перфектно, мога да ви кажа. Ако някой от вас се е съмнявал, че ще успея в живота, психотерапевта ми ще ви го каже. Видях, че аз работя и то много, имам много сериозна работа. Аз по принцип уча нещо, което е мега сериозно. Не знам, някой от вас сигурно знае, че уча национална сигурност. И ще работя в полицията. Сега дали ще съм точно полицай или нещо, но ще съм в полицията. Имаше някакви страшно много документи около мене, страшно много работа, но се чувствам перфектно, което, нали, аз от много работа не се плаша. Интересното беше, че Стоян си е в къщи повече, аз повече работя, той повече гледа децата, като вече имаме 2 деца с малка разлика, което ме очуди, защото това означава, че това ще се случи в скоро време. Не знам колко от вас всъщност вярват на това и колко в момента си викат, боже, тая луда. Психотерапевта и трябва да я затвори в някоя лудница, но не.
определено тези неща са... Тя дори ми беше дала няколко примера за хора, които са се... Дори е имала двойка, която е щяла да се развежда. Жената отишла на хипнотерапия, видяла бъдещето, видяла си всичките тези... Това е вид, по принцип, психотерапия. Имайте го в предвид. Тази хипнотерапия не е някаква простотия. Видяла там някакви неща и се върнала жената след 2 години отново да дойде на терапия за нещо друго и казала, случило се на 100% това, което е видяла всъщност. Отдолу отново ще остава координация на психотерапевта ми. Много съм доволна. Не идвам тук, за да виждам бъдеще или нещо подобно. Реално идвам и на терапия, защото имам нужда по-скоро и от терапията. Но това е част от самата терапия, тъй като видиш нещо хубаво, примерно в бъдещето, като такова се чувстваш по съвсем друг начин. Разбира се, ти виждаш и някакви лоши неща, ако има лоши неща. Не виждаш само хубавото, което е, това също е и голям плюс. Сега ще пия на едно кафенце и чакам Стоян да дойде да ме вземе. Взел е кучето, да го разходим и така ще видим какво ще правим. Ние бяхме до мола, Стоян да си купи обувки и сега дойдохме тук до тези, които са от Пловдив и от Кичука. По-конкретно ще го знаят, до Божолето. Това е заведение за хранене, в смисъл има готвено, манджи, ядах пиле с ориз и сега Стоян разхожда кучето. Имам чувство, че в тези влогове някой ще си каже, това е, че Стоян ми е някакъв такъв въображаем приятел, защото го снимам супер рядко. Всъщност не е, така че не съм луда, не е заради това хода на хипнотерапия и психотерапия. Имам си други причини. Не знам дали съм споменавала всъщност, но както и да е. Някой ден ще поговорим и за това. Чакаме малкия, мама трябва да ми пише дали се е събудил, за да можем да отидем да го вземем и да се разходим някъде 4-мата с Рони. И ще видим, сигурно някъде към центъра ще се пуснем да се разходим. И така, но малкият спи в момента, така че сега просто ще седим най-вероятно в колата и ще чакаме мама да ми пише, че се е събудил и веднага отиваме да си го вземем. Виж колко си хубав. Снимам те, защото в никой влог почти не присъстваш и хората ще ти кажат, че си въображаем приятел. Се разделили ли? Че си въображаем приятел. Не. Всички го виждат. Снима и Рони. Ронито и той не е въображаем. Някой си го помисли. Не е от моето въображение. Това е скъпо чунка. Дай Ронче кюбка, мам. Ой, малкият мишаляк. Мишаляк. Да. Аз се пия Рони. Днеска съм хубава. Си направих 100 снимки, за да може хората да си мислят, че се гримирам всеки ден, а не веднъж седмично. Може да качваш президент снимки стари ли? Да, и хората да си мислят, че съм се снимала, че се гримирам всеки ден. А то всъщност е веднъж седмично, неделя. Сега да. Позатворихме времето, като гласувах за човек, чиято партия не подкрепям. Стоян не гласува, защото няма за кой. Не, никой не дава пари. Или... Шагува се. Или после, примерно, нещо не подкрепям никого. Ако не подкрепяте никого, просто пуснете вот не подкрепям никого. Не е трудно. Отнема 2 секунди на машина. Да, вече има машини. След дъжка чулка. Сега чакаме мама, още не се е събудил. Отиваме да си вземем малко дете и къде ще ходим? Не знам. Ще вземем. Да го вземем. Торонито ще го оставим. Ще виж, че е умрял суд. Ще му взема кожуха. Да. Му взема кожухчето. И утре определено ще го усетим. Ако не сваляш
очилата реално се запотяват, нали? Не зависи какви очила си. Здравейте и от следващия ден. С Алексей в момента се храним. Хапва, сега ще ви кажа какво. Славянски гювеч с пилена фурна. Повечето пъти неговия обяд е много по-хубав от моя. Секунда да хвана телефона с другата ръка. Добре. После. Че не си го сдъвкал. С нощи, тъй като у мама Алексей много трудно спи, защото му е интересно, иска да си играе с нея, тя много си играе с нея, даже прекалява. И реално беше се преуморил супер много. Когато го прибрахме в къщи, той изпадна в някаква дива истерия. Съответно той като е с сополи, като реве, още повече сополи му идват. И трябваше да направя пак това с промивката, която вкарваш физиологичен разтвор в едната ноздра и всичко изтича през другата и после от тази, пък от тази да излезне. Много добре му се почиства по този начин носа. Толкова сополи излизат, че няма на къде. Неприятно е, защото ако се даде главата назад, започва водата да влиза в гърлото и се дави. Стоян за първи път ми помогна това нещо да го направя и беше в културен шок. И ми вика, няма ли вика някакъв по-хуманен начин да го правим това? И аз му обясних, че това е начина да му се махнат тези сополи. Много упорити са. Нали че давам? Че искаш лъжицата просто. Алекс. И така. Извикахме майката на Стоян да го гледа за вечерта и със Стоян излезнахме да пушим наргиле и това беше края на вечерта. Прибрахме се раничко, в интерес на истината, но тя дойде в 6:30. Така че прибрахме се някъде около 9 и какво правихме? Цъкахме се на телефоните и заспахме, така че нямаше нищо, кой знае какво за гледане, за правене и за снимане и така нататък. Алексей пляска всеки път, като чуя тази песен. Добре хора, това е краят на видеото. Аз ще започвам скоро да снимам нов влог. Така че давайте ми и отдолу препоръки, какво искате повече да виждате, какво не искате да виждате, кое ви е интересно, кое не ви е интересно. И ако сте стигнали до тук, коментирайте, все пак, за да знам, че сте изгледали цялото видео. Благодаря на тези, които сте изгледали цялото видео. Довиждане, до нови срещи и